Здравейте отново, уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се от залата на Първа езикова гимназия във Варна, където сте броени секунди, буквално ще бъде даден сигналът за начало на второто полувреме между отборите на Спартак, Варна и Асти 91 от Хасково. След първите 30 минути игра, 18-8 за домакините, които са изцяло в бял спортен екип. Ето го и на сигнала за начало на втората част. То е за гостите от Асти, които са в червено, с номер 8 Петър Тенев, номер 5 Радослав Митков, 88 Тенчо Тенев, 22 Георги Михайлов, 9 пилота Ангел Николов и голмайстора Петко Петков с 6 попадения, най-резултатни в редиците на хасковския тим. За Спартак на вратата с номер 12 започва Ерсин Хюсеин. Е точен удар сега на Тенев. 10 Георги Стоянов, 13 Славко Славов, 4 Живко Димов, който сгреши, не можа да овладее сега. Номер 11 Димитър Стоянов, 7 Мартин Тодоров и 22 Делян Илиев, наставник на варненци Веселин Станков, на Асти Недялко Манолов. Съди на тази среща са Александър Станчев и Станислав Димитров. От Каспичан, делегат на Българска федерация хандбал, Валентин Ампаров от Шумен. На вратата за Асти е номер 69 Румен Димитров. Добро изпълнение сега на гостите и стигат до 9 гол. Веднага обаче Зрапко Славов възстановява статуквото. на 9, 2 минути от началото на това второ полувреме. Ще припомня изходните позиции. Спартак Варна, поне за мен изненадващо, на 7 място с актив 2 от 4 точки след 7 кръга. Сега грешка на номер 8 Петър Тенев, опита да гардира топката и успя някакво се обори най-после да я овладее. Добре се пребори тук Петър Тенев. Продължава атаката на Асти. Отново добре познатото изпълнение. Петко Петков, набиране с заслони. Този път не успя да оцели очертанията на вратата. Живко Димов. Сега нарушение срещу него. И ще има 7 метра ухвърляне. Видим кой ще изпълни. Делян Илиев се засили. Срещу него Румен Димитров, да видим. Второ или трето от началото на двобоя, малко. И добра намеса на вратаря на Асти. Спаси удара на Делян Илиев, който не подходи особено сериозно. Отново атака на Асти Хасково сега. Контратака Георги Стоянов. С номер 10 отново Георги Стоянов. Добър дрибъл и много технично изпълнение за номер 10 в състава на Спартак. Четвърти негов гол, 20 за домакините. 20-9. Добра новина и за друг варненски тим. Този на Черноморе, който води на шампиона Разград в Разград с 1-0. 30-на минути преди края на двобоя. Успеят да задържат аванса си. Моряците ще зарадват феновете си. За съжаление, футболния Спартак допусна поредно поражение, след като отстъпи днес на Нефтохимик Бургас 0-4 на стадиона в Балчик, където домакинства. Да се надяваме, че това бе последното такова и за който ще се върнат в родния си дом, стадион Спартак. Нов серийски сигнал. Отново недоволство щаба на Асти за това 7 метра отхвърляне сега. И 2 минути наказание ще има за Георги Михайлов. Не са съгласни. Но, крайна сметка, това е решението на двамата съди. И делегата отново там е.
добро изпълнение този път на Мартин Тодоров, ако не се лъжа, точно така. Четвърти негов гол, 21-9. Имаха претенции за този фаул. Тенев сега с номер 88 бе фаулиран точно в момента, в който изстреля топката по посока към вратата на Ерсин Хюсейн. Продължава атаката на хамбалистите в червено. Те са и човек по-малко. Удар на Тенев. Тенчо Тенев. Добра намеса на Хюсейн. Още една възможност. Трета ще имат. Тази дълга, така голяма продължителност. Атака за Асти Хасково. Очаквам всеки момент и пасив да вдигнат двамата съдии. Но добре е за гостуващия тим, тъй като всеки момент техния съотборник ще се върне на терена. И поредното изпълнение. Този път с помощта и наградата Петко Петков бележи седми гол и десети за своя тим. Веднага обаче Живко Димов връща едно попадение. 22-10. Бързо-бързо си разминиха по един гол и двата отбора. Тази 36-та минута. Все още не е изтекло времето. Наказанието на Георги Михайлов. Малко по-смело като че ли започват гостите в това второ полувреме. Нарушение сега срещу номер 5 Радослав Митков и Делян Илиев ще напусне за 2 минути. Извини се на противниковия играч. Безумисълно. Отново Юрсин Хюсин пък ще отстъпи мястото си на вратата на другия вратар Николай Петров. Срещу него кой е, ако не Петко Петков? Щатният изпълнител на тези положения за гостите и голмайстор с 7 гола. Ще увеличили сметката си на 8. Прави го с лекота. 11-ти гол за Асти срещу 22 на варненци. За втори път прави тази рукада на вратата, но не успя и този път Петров да се ориентира. И двата отбора вече са в пълни състави. Вижте колко пасивна е защитата на Асти. Имат възможност да разиграва дори и на 8-9 метър. Хамбалистите на Спартак и Георги Стоянов сега финтира, залага и с второто набиране отбеляза. Тук не разбрах точно какво се случи. Скочиха от щама на Спартак. Не е променен резултата. Сега е спряно и времето. Виждам, че изпълняват център. Резултата обаче не е променен. Чак сега 23-11. Доста забавена реакция тук от хората, които са на таблото. Все пак истината е възтържествува, както се казва. Сега отново Митков стреля по дясното крило. Добра намеса на Ерсин Хюсейн. Добро изпълнение на Димитър Стоянов. Пети гол и за него. 24-11 в тази 38-ма минута. Не успяха и този път. Отново ще се намеси делегата на срещата. Ерсин Хюсейн сега вдига ръка.
уточняване между съдята и... Отново виждам, че изпълниха център, няма промяна. Ето сега, с доста голямо закъснение корекциите на таблото. Не знам на какво се дължи. 24 на 12. Атака за Спартак. Известни неразбори тук. В крайна сметка всичко е отушено и домакините в атака. С оглед на това как се развиват двубоя, единствената интрига е с колко гола ще победи Спартак. Състава на Асти. Отлично изпълнение на Здравко Славов сега през човек. Трети гол за него, 25-ти гол за домакините срещу 12 за Асти. Определено малко по-смело гледат в атака. Камбали стива в червено. Сега добра игра на Георги Стоянов. Успя да пресече това подаване, но пропуснаха шанса си за разширена контратака бърза. Както е така е модерно да се казва в камбалните среди. Добра комбинация и отлично. Току-що влезе Димитър Николов. Беляза първия си гол. И тук се събуди част от публиката. 26 на 12. Димитър Николов, казах ви, че има възможност Веселин Станков да експериментира със своя състав, докато колегата му Недялко Манолов, само с двама полеви играчи като резерви, един вратар, който не сме го видяли на терена. Отново Урсин Хюсин внимаваше след този пореден удар на Петко Петков. Пропуснаха тук добра възможност отново гостите. По-бързи са определено камбалистите на Спартак. Бавно се прибират в защита. Виждам сега колко тромаво Ангел Николов и тежко диша. Се върна в защита. Трябва да поработят изключително за бързина. Отново по същия начин и отново Димитър Николов, който има доста фенове в залата, които сега го аплодират. 27 на 12. Добро включване е младия Димитър Николов. Минутата е 41-а. И двамата треньори са прави, гледат лошо. Веселин Станков дали е по-спокоен. Петко Петков, 6-0 играят в защита. Отново по крилото добре се включи тук. Драгомир Димитров бе фаулиран и сега Петко Петков ще има възможност отново да увеличи голът си сметка. Ако не се лъжи, до момента имаше 8 отбелязани. Сега възможност за 9-то. Прави го. 27 на 13. Далеч по-добра успеваемо за гостите през това второ полувреме. Също обаче и за домакините. Димитър Стоянов, 6-ти негов гол. Разбира се, без умисъл, номер 8 Петър Тенев. Леко бръкна в окото му, без да иска, казахме вече. 28 на 13 е резултата. След като за 30 минути отбелязаха едва 8 гола, сега за 10 отбелязаха 5, което си е постижение за камбалистите в червено. Тук добре бе блокиран. И сега Ангел Николов, доста странен гол, но гол. Технично прехвърли Ерсин Хюсейн. 28 на 14. Със сигурност по-добра е резултатност през това второ полувреме. За сметка на защитните действия, разбира се. Добре залага тук, че ще подава. Стреля Георги Стоянов. 6-ти гол за него и 29-ти за тима му. Управлено Спартак ще гони кота 40. А за Асти, ако стигна до 20, ще си е постижение. Спокоен матч. Въпреки това имаше няколко така напрегнати момента. Спокоен.
Градата спомогна тук за Спартак. Прекрасна бърза контратака и тук отлична меса. Виждате каква реакция на Румен Димитров. Избухна тук вратаря на Асти, след като спаси този удар на Димитър Николов, който бе длъжен да вкара от тази позиция, но не успя. Затвори си ъгъла. И отново опит за технично изпълнение на Ангел Николов, но не всеки път Градата не успя. Имаше далеч по добри варианти пред него. Отлично изпълнение сега, кълбочен изстрел на Георги Стоянов. Да, топката явно през мрежата е минала. 30 на 14, седми гол за Георги Стоянов. Не успяха отново възможности тук. Мрежата, на която е закачена за волейбола, попречи на Ерцио Кесин да поладе на свой съотборник. Пропуснаха една добра възможност за контратака. Пасив е вдигнат за отбора на Асти. Трябва да побързат. Добро изпълнение тук на Георги Михайлов. Напомни за себе си. Втори негов гол. 30 на 15. И прекъсване за Веселин Станков. В средата на това второ полувреме, 45-та минута, 30 на 15, 12 на 7 за второто полувреме, ако броим само попаденията. Определено можем да похвалим хамбалистите на Асти. Това, което отбелязаха за цяло първо полувреме, сега го направиха за половината. Но играта им в защита още е така доста корекции. Не е доволен Веселин Станков, за да вземе това прекъсване, явно също е забелязал някои пробойни. Сега ще се опита да ги коригира. Вижте, че даде шанс на почти всички играчи от резервната скамейка да се появят в игра. Край на това прекъсване. След 45 минути игра в двубоя от 8-я кръг на републиканската ни хандбална група. Спартак води убедително с 30 на 15 срещу Асти Хасково. Двубой, който наблюдавате пряко в ефира на B1B Action TV. Следващата седмица, така е момента да кажа, предстои поредното издание на битката за Варна между Спартак и Локомотив. Този път в четвърт финален матч. Турнира за купата на страната, който отново ще се играе тук в залата на Първа езикова гимназия. Следващата събота. Сега атака за Спартак. Георги Стоянов. Това прекъсване се отрази добре и за Хасковли. Виждаме сега една смяна с номер 16. Ангел Колев. Резервния вратар, който е така солидна възраст. Му се дава шанс и той да се изяви. Две минути наказание за пилота на гостите Ангел Николов. И да видим сега Спартак с човек повече. Ще развие атаката си. Здравко Славов, номер 13, към Георги Стоянов. Владимир Няголов ще стреля. Технично изпълнение на Няголов. Четвърти негов гол. Не успя да се намеси тук вратаря Ангел Колев. 31 на 15. Да, виждам, че Йордан Попов получава по-голяма почивка. Заседя се на пейката. Сега вече се върна. Серийски сигнал. Отказа се тук да стреля Димитров. Петко Петов отново в ролята на разпределител. Отново пита Георги Михайлов по същия начин, както преди минута, да
изненада. Почивка е дадена и на вратаря Ерсин Хюсеин. Виждам, че вече Николай Петров е на вратата на Спартак. Нормално. При такъв развой. Отново ние от най-високо темпо. Технично бе задържан тук Димитър Стоянов. 9 метра ухвърляне за домакините. А тук неправилен заслон, поне според мен, или точно така, номер 17 наруши правилата. Драгомир Димитров и 7 метра ухвърляне, полза на варненци. С номер 7 Мартин Тодоров срещу опитният, бих казал, страшна гостите Ангел Колев. Да видим персоналния двобой. Странно изпълнение, все пак с известна доза шанс. Няма гол. Много е емоционален е вратаря на Асти. Постоянно иска обяснение от осъдиите. ...31-15 е резултата. Този път пивота Ангел Николов бележи втория си гол и 16-ти за Хасково. Здравко Славов, тук имаше възможност да стреля. Пропусна шанса. Смяна излиза Попов за домакините. В игра Димитър Стоянов и чака Георги Стоянов да бъде направено това нещо. Отново не успяха да стигнат до гол. Сега дълъг пас. Браво, много хубав поглед. Ударно право в ръцете на вратаря Петров. Отново можеше да го изиграе по-добре. Стреля. Да фаулирам обаче тук Петко Петков. Виждам, че той и с превръзка на лявата, на дясната ръка по-точно, която му е силната. Има някакви здравословни проблеми. Все пак до момента 9 гола е отбелязал. Видим дали късата резервна скамейка сега вече ще окаже влияние за гостуващия тим. Ще успее ли да поддържа това темпо до края. Хитър пас зад гърба. И отлично изпълнение на номер 7. Виктор Банчев, първи гол за него, 17 за Асти. Отново почивка за Попов, игра Димитър Стоянов. Малко повече от 10 минути до края. Убедително води Спартак. Върви уверено към третата си победа в шампионата, която ще му събере актив от 6 точки и ще се ближи до първата шестица. Това казвам и завидно седмо място за варненския тим. Много хитър пас на Георги Стоянов към Живко Димов. Възможно сега за Петко Петков. И бележи 10-ти гол. Своята сметка 18-ти за Асти. Възможно за бърза контра. Отново недоволен е вратаря Ангел Колев. Усмивки по трибуните тук. Сега срещу него е Георги Стоянов. Със сигурност няма да има такова лежерно изпълнение, както преди малко стори Живко Димов. И тук се поразтегна Ангел Колев. Явно опитват се така да си образно така, да се шегуват в къвички с вратаря Ангел Колев, който обаче напълно сериозно си предотврати нов гол. ...31-18 е резултата за Спартак. Тази 51-а минута, нарушение сега на Мартин Тодоров. Най-после почивка и за голмайстора на гостите Петко Петков и той ще седне за малко да се почине. Неточен пас на Георги Михайлов.
Тук с крак игра Здравко Славов. Оскочи топката. Наистина, можем да поздравим гостуващия тим за това, че се бори до край. Въпреки кадровите проблеми и по-добра успеваемост за тях през вторите 20 минути. Пет едно в момента използват защита варненци. И отново по крилото успя. Втори гол за Виктор Банчев. 19 за Асти. Поступиха малко аванса. От 15 стана 12 попадения. Здравко Славов сега обаче се реваншира. Четвърти гол за него. 32 на 19. 8 минути до края. Със сигурност Асти ще мине кота 20. Въпросът е дали Спартак ще стигне до 40. С оглед многото пропуснати възможности. Трудно според мен. Едва ли е толкова важно се пак с каква разлика, но сигурно Спартак, на когото му предстои трудно гостуване в Гоце Делчев в следващия кръг от шампионата, който ще е след две седмици, тъй като казах ви другия уикенд са мачовете, че е профинал за купата на България. Тук нарушение ще има и 2-минутно наказание на Мартин Тодоров срещу Петко Петков. Сега би трябвало да има още по-лесно, човек повече. Добро изпълнение на Тенчо Тене. Втори гол за него. 20 за Асти. И отново разликата е 12 гола. Човек по-малко със сигурност домакините няма и да бързат. Прекъсване за Недялко Манолов. Подходящ момент да поемат глътка въздух. Казах ви, че имат само две смени като поливи играчи. Така че нормално е да са доста изморени. Повечето от тях прекараха почти цялото време на игралното поле. Веселин Станков също обяснява сега на своите момчета. 7 минути преди края, 32 на 20. Краен победител е ясен, че ще бъде отбора на Спартак. Казах ви, единственото като интрига е с колко ще победи съперника си от Асти. Така че ще вдигнат малко гарда варненци преди дербито със своите съграждани от Локомотив следващата събота. Казах ви днес Локомотив Варна. Така поне според мен доста странно. Победи съвсем минимално с 28 на 23 състава на Локомотив Горна Ряховица. Край на това прекъсване. В пълен състав са вече и двата отбора. Безспорно голмайстора Петко Петков над всички. Най-резултатен в целият двубой. 7 гола има Георги Стоянов, 6 Димитър Стоянов за домакините. Йордан Попов отново се връща в игра. Крачки са оцелени тук. Възможност за контратака на Асти. Пропуснаха отново. Добра възможност. Много бързо се прибират. Бързо, да не казвам много, но и отлично изпълнение тук на Петко Петков. 11-ти негов гол и 21-ви. Половината от попаденията са негово дело за гостуващия тим. 32 на 21. Ерсин Хюсин сега. И Веско Станков ще реши да играе с 7 полеви играчи. Не, шестима са, тъй като има наказан да точно така. Рискува без вратар. Това е риска, който поема. Хисуин сега се връща на вратата. Да ви компенсира отсъствието на полеви играч. Тенев тук Синхусин добре му затвори ъгъла. Малко повече от 5 минути до края. Отново същата смяна.
Сега обаче не рискуват и се връща Хюсеин на вратата. Тъй като при една случайно открадната топка може директно да отправят удар в празната врата и да отбележат. Отново Димитър Николов се включва под ясното крило за варвинския тим. Георги Стоянов и добра намеса на Ангел Колев. Внимаваше опитния страж на гостите. Показа, че не е загубил рефлекса. Нарушение отново срещу Петко Петков. 9 метра отхвърляне за Асти. Успя да се поправи грешката и технично изпълнение на Ванчев. Трети негов гол. 22-ри за Асти. Вече само 10 гола, тъй пълно време предината бе станала 15 за домакините, но Йордан Попов сега бързо коригира. 33 на 22, 4 минути до края. 14 попадения са обелязали през второто по време хамбалистите на Асти. Срещу 15 за Спартак, виждате, почти равностойни. Това означава или защитата на Спартак е поотпуснала малко хватката, или гостите със сигурност са коригирали мерника си. Пробив и удар на Петър Тенев покрай вратата. Възможност отново, като се групират гостите. Неточен пас обаче на Здравко Славов попречи тук. Славов този път се коригира. Пети гол за него. 34 на 22. Три минути до края на тази среща. Три минути преди края на мача в Разград между Лудогорец и Черноморе. Един на един виждам, че Лудогорец изравнява резултата. За съжаление на феновете на моряците. Сега с помощта на градата Ерсин Хисин успя да спаси този удар. Сарийски сигнал тук... Не се справиха по най-добрия начин домакините. Отново възможност за хамбалистите в червено да върнат още едно попадение. Така доста отпуснати и вели ми излежат хамбалистите на Спартак през второто полувреме. С оглед на големия си аванс няма достатъчно мотивация. Поне. Отново не се разбраха в нападение. Възможно за контратака. Хубав пас на Ерсун Хисин. И добро изпълнение на младия Димитър Николов. Трети гол за него. 35-ти за Спартак. Минута и половина до края на тази среща. Чакаме да фиксираме само крайният резултат. Успехът е за Спартак. Който сега цени са крачки на номер 5 Радослав Митков. Възможност за домакините в разредената отбрана и с помощта и на рикошет. Здравко Славов бележи 6-ти гол. 36-ти. И виждате как само за минута-две Спартак отново дръпна се 14 гола напред. Така измориха се явно и хамбалистите в червено. Минута до края на тази среща. Държат топката до последните секунди. Петко Петков, добра позиция на Ерсин Хисин. Възможност сега за Спартак. Хубав пас и Георги Стоянов, обаче
не овладя по най-добрия начин топката. Успя технично да преодоля Ангел Колев, но имаше сирийски сигнал. 15 секунди до края. Ще имат възможност домакините да стрелят още веднъж към вратата. Прави го Йордан Попов, четвърти негов гол. И мисля, че това ще бъде всичко. Точно така, при резултат 37-22 завършва тази среща от 8-я кръг на републиканската ни хандбална група между отборите на Спартак, Варна и Асти Хасково. Домакините се наложиха убедително. А сега ще се опитам да ми направя съпричастни на мнението на двамата треньори след края на този двубой. Тук до мен е наставникът на Асти Хасково, Недялко Манолов. Господин Манолов, така бих казал, слабо първо по време за вас, но по-добро второ. Съгласен ли сте? Да, съгласен съм. Наистина слабо първо по време направихме. Много пропуски. Страшно много пропуски. Имаме 4-5 греди. Имаме 3-4 непредизвикани грешки, такива грешни пасове към пивот. Просто, които трябва, ако ги изчистиме, мисля, че ще няма да влезем по-добре в матча. Забранихте се в елита. Каква е целта на Асти през този първи сезон утвърждаване? Значи, през този първи сезон целта на Асти е да се утвърди в А-група, да може обществеността в Хасково като цяло бизнеса да ни помогне. Ако ни помогне, имаме начин, с който видяхте 10 момчета. Къде са резервна скамейка? Това не са момчетата. Значи имаме... Ние не сме професионалисти, както повечето клубове в България. И 8 човека в момента ни липсваха днеска, които са ангажирани от към работа, ученици, които не ги пъскат, не ги пуснаха родителите заради късния час на матча. Така да очакваме ли, че през пролетния дял на шампионата, така и за купата стигнахте до четвърт финал, ще видим малко така надграждане в състава на Асти? Ами това е идеята. Ние за това се бориме. Всички момчета са си наши. Местни момчета от Хасково, двете момчета... Това е похвално, да? Двете момчета, които са от Добруджа. Де факто, те са в Гълъбово на 40 км от Хасково, те са си наши момчета. Всички са наши. Най-големият не е 28-29 годишен. Всичко е от 16 до 28 години и са си само наши кадри. Благодаря, желая ви успех на Асти през пролетния дял на шампионата. Сега очаквам до мен и Веско Станков. Честита победа, първо, господин Станков. 37-22. Ако не е гледал човек мача, изглежда много убедително от резултата. Ясно, от играта доволен ли сте? Да, първо, ако мога така да кажа, че тая седмица, която мина след мача с Чардафон Габрово, бяхме много затормозени психически. Беше много трудна седмица. Успяхме да дигнем момчетата психически. Днеска на моменти показаха много добра игра, на моменти, че са още сковани. Но пак доволен съм от победа, честя себераздаването на момчетата. Мисля, че те искат да променят статуството, в което се намираме в момента. С оглед на съперника, като че имаше леко отпускане на моменти, както и ви казахте. Ами да, дали било моменти, дали било някой влязал на смяна, път не е готов, път друг е на 100% готов. Нали, крайна сметка, победата си е победа. Дали с един гол, дали с повече. Все пак така не отива на Спартак да е на седмо място в класирането. Вече 6 точки доближихте първите отбори. Предполагам. Точно за това говорих, че тая седмица психологически беше много трудна за работа. Мисля, че се намираме така на едно незавидно за нас място. Надявам се да поработим здраво и да се отлепим от това седмо място. Два мача до края на годината и то доста здрави. С Локомотив дерби следващата седмица, четвърт финал за купата, гостуване на Пирин. Да, психически мисля, че ще влезем готови в тези мачове. Въпросът е сега в момента да отработим няколко други елементи от играта и физически да сме по-добре от съперниците. Благодаря на Веско Станков. Така, уважаеми зрители, това беше всичко от залата на Първа езикова гимназия, където Спартак Варна победи с 37-22 Асти Хасково. Двубой от 8-я кръг на републиканската ни хандбална група. От мен и от целия екип ви пожелавам приятни минути с нашата програма.